Извинете, че тук почнахме по-рано, без да се усетим. Само един убихме. Те ни са нахванали и тук ще заваряваме база. Сега дано ни видят. Да ви помоля, ако клипа ви е харесал, да се абонирате и да го харесате. Ако имате проблем с него или да кажем не ви харесва, извинете за това, да пишете в коментарите, за да можем за следващото видео да знаем така какво да правим, за да изглежда по-добре и да решим вашите проблеми. Така, да продължаваме с играта. Маги бе! Къде са? Тъпанарто се хвърли във водата. Падна във водата. И заваляхме базата! И заваляхме базата! Добре, това беше от нас. Това беше от нас. Ние сме Красен и Кристиян. Ще се видим в следващото видео. Благодаря ви, че гледахте. Моля, абонирайте се и харесвайте. Ако не, пишете в коментарите, както за втори път повтарям. И довиждане за сега. Ще се видим скоро.